Разбира се, че ще ти го опиша. Как няма да го опиша? С синьо-сиви очи, с зелен ирис, с така моя носа леко еврейски нос, как да кажа, с чупка, слабо лице, тук му е хлътнало, мустаците и брадата са до тука, косата му е до тука, чуплива, не е кадрева, между чуплива и кадрева, косата му е между кафяво и черно, лицето му е сурово мъжко, обаче в същото време има едно миловидно изражение, което те кара да откачиш. Ръцете му са прекрасни, тялото му е слабо, с едно дълго ходи по някои от видените е с едно такова дълго, където е нещо между брезент и плат, някаква твърда такава материя, която е като просто едно право такова, едно нищото, не е дреха, това не знам какво е, някаква намятка отгоре, с такова върви, с някакви чехли, чехли само с някакви такива приплети, не знам от какво са направени, от кожа ли, от какво са. И с качулка също. И това е в общи линии. Но когато е на кръста, изобщо не е красив. Много тъжен и измъчен. И много е бит. Тялото му е много слабо и много е бит. Удрани по лицето и по цялото тяло. Какво? Ето го. Какво правя? Нищо, бе, човек. Какво спокойно? Всичко е наред, минало е. Не мога да спра да го изживявам. Не мога да спра да го изживявам. Моля ти се. Моля ти се, премахни ги. Що да не мисля? Махни ги. Махни евреите. Махни ги. Ама не ме интересува Бог дали така е пожелал. Да. Да кажем сега за Бог. Светлина, голяма, много ослепителна за другите, но за мен доста мога да я виждам добре. Вибрираща, топтяща енергия от светлина огромна. Точно Слънцето, както е, все едно виждаш Слънцето, само че горе в космоса го виждаш. Около Слънцето няма светлина, тъмно и просто виждаш Слънцето. Той е много суров, строг, може да те прикара през много изпитания, да те изпита доверието ти и всичко. Едни от законите на Бог са, че за греховете плаща децата. Не дописа Исус. Кое не съм му описала? Най-важното ли? Кое е най-важното? Как лицето, косата, брадата, ръцете, тялото, това къде го носи, кое не съм описала на Исус? Любовта. Вау! Какво се случва тук, бе? Исусе, дай ми любовта. Моля ти се. Искам изцяло любовта. Защо? Кой ми разсочва? Що ги пращате тия? Демоните, що ги пращат тия да ме разсочват, бе? Да ме карат да имам лоши чувства към тях. Що ги пращат, бе? Какво? Бог ме изпитва. Той с нощи ми се кара 2-3 пъти. Всичко е наред, точно, прости. Мария, не разбираш ли какво се случва? Не разбирам какво се случва. Тихо, защо не спиш? Няма да спа повече.
Няма спа повече. Повече няма спа. Чули ма? Повече няма да спа. Искам да ми помагаш да стоя будна. Ей така, 3 месеца нищо да спа. Как издържах 4 месеца? С по 15 минути сън, с по час, с по половин час, така мога и сега. Хайде, спах няколко дни, достатъчно ми. Какво? Ами защо го правя сега? Защото аз не го правя, защото тя ме пита. Ами защото една друга жена ме беше питала и не мога да й намеря коментар как изглежда Исус. Ама аз мога да ти го кача. Има един човек, който пречи много. Майко, ма. Майко. Какво, майко? Що, майко, какво стана? Не разбирам. Демоните дивата изядоха Мария. Кой има, майко? Ти не виждаш ли, не усещаш ли? Няма, майко, те просто, защото като слаг видя и оттам. Те, защото... Демоните ги мъглят. Ма аз да ги направя тия демони, бе? Ма я сама щото тук, какво да направя? Я сама щото тук. Какво да направя, че сте са влезнали във вас демоните, бре? Какво да направя? Мила, ще ти кажа нещо. Имаш грехове, за да се родиш по тази форма, има страшни грехове. Това, което мога да ти кажа от сърце. Спокоен ден. Виждам Исус постоянно и ще го виждам постоянно, защото Той е моят мъж. Живяла съм в Неговото време. Виждала съм го как е раснат. Ходила съм му всеки ден на гроба и съм чакала да възкръсне. Всеки ден. Знам как изглежда Исус мъртъв. Така че